Фондът на Университетската библиотека в Шумен разполага с около 300 000 заглавия и се обогатява постоянно със средства от висшето училище. Една част от ценните книги идват от преподаватели в университета, които даряват своите библиотеки. Освен от нашите преподаватели, получаваме книги и от обществеността, широката общественост в Шумен. А това, което се дублира с наши издания, ние предлагаме на другите библиотеки, най-вече на регионална библиотека, с която работим изключително добре, а тя от своя страна отговаря и за читалищните библиотеки, на които предлага съответно литературата, която ни е нужна. Последната дарителска инициатива е за библиотеката на читалището в село Белокопитово, което се възражда. Там са били предоставени близо 5000 тома, основно с художествена литература. А в Белокопитово събирахме много и детска литература, защото там лятото много деца отиват да почиват там при своите възрастни баби и дядовци. И така че детската литература е изключително важна. Докосването до книгата е нещо изключително ценно за всяко едно дете. Четенето развива въображението. Университетската библиотека дарява книги и на Дома за стари хора в Шумен. Така редовете им се превръщат в приятели на възрастните. Свободното им време запълва четенето на книги, не се чувстват толкова самотни, когато имат книга в ръцете си. Значи там това е едно общуване с героите в самите книги, с самата книга. В хранилището си университетската библиотека притежава огромен брой научни списания. В момента статиите се дигитализират в електронен каталог, достъпен от целия свят.